Законът за извънредното положение постави много фирми в почти шахматен сблъсък с действителността. Някои от работодателите намериха полезен ход в гъвкаво работно време за служителите си, дистанционна работа и други методи за запазване на персонала. Други обаче не успяха и бяха принудени да се разделят със служителите си. Стотици хиляди останаха без работа само за 2 месеца у нас. Уволнени, съкратени или отстранени временно. В бързината работодателите да платят минимални обезщетения или ако има как никакви в задалата се ситуация, се оформи една друга тенденция – неглижирането на законоустановената процедура по прекратяване на трудовите правоотношения и по-конкретно – не спазване на срокове, погрешно определяне и изчисляване на обезщетения, неизвършване или недокументиране на подбор, неспазване на изискванията за предварителна закрила и най-вече – позоваване на грешно правно основание за прекратяване на трудовото правоотношение. Затова алармират адвокати, чието телефони прегряват ежедневно с въпроси именно от трудово правно естество. Нещо повече, очаква се съдилищата у нас да се затрупат с хиляди такива казуси след извънредното положение. Кои са най-честите грешки на работодателите в настоящата ситуация? Какви са правата на служителите? Пред какви казуси ще е изправена съдебната ни система? Предстои да разберем. Това е предаването Гледна точка. Това е предаването Гледна точка, уважаеми зрители. Адвокат Радостина Хаджиева е юристът, който пръв алармира за това, че има множество грешки и неточности в сегашната ситуация при трудовоправните отношения, когато работодатели се освобождават от служителите си чрез различни законови възможности. Добър вечер! Здравейте! Адвокат Хаджиева, кои са най-честите грешки, които се допускат от ръководствата на фирмите, освобождавайки техни служители? Здравейте. Радвам се, че днес ще имаме възможност да поговорим за една изключително актуална тема, която смятам, че с възобновяване работата на съдилищата ще става и още по-актуална. Както казахте вие, ние алармирахме за това, че много работодатели допускат грешки, уволнявайки своите служители, като това се дължи основно на неразбиране на правни понятия, правни институти и така нататък. Сега, най-общо грешките на работодателите могат да бъдат обособени в 3 категории. Първата е уволнение на грешно правно основание, втората е неизвършване на подбор, за което ще обясня малко по-късно, и третата е неспазване на задължителната закрила при уволнение, когато се уволняват определени работници и служители, за което също ще изложа по-подробни примери. Сега, нека да започнем с първата група от грешки, които се допускат, а именно уволнява се на грешно правно основание. Сега всеизвестно е, че когато един работодател уволнява своите служители, той издава заповед за прекратяване на трудовото му отношение, в която заповед логично е, че има изискване да се отбележи точното основание, на което се уволнява служителя. Ние виждаме, че по време на извънредното положение броят на безработните нарасна драстично. С нашата кантора се свързаха не само служители, но и много работодатели, които бяха изправени пред нелеката задача предвид намалели обем на работа и проблемите, които възникнаха в бизнеса като цяло, на кое основание да уволнят своите служители. Така се допуснаха редица грешки, защото особено актуални по време на извънредното положение станаха 5 от установените в Кодекса на труда основания, а именно закриване на предприятието, закриване на част от предприятието, съкращаване на щата, намаляване обема на работа и спиране на работата за повече от 15 работни дни. Сами ще забележите, че тези основания за прекратяване на трудовите правоотношения звучат така доста сходни помежду си, но всъщност има една много тънка граница. Ако бъде прекрачено от работодателя, то уволнението при всички положения ще бъде признато за незаконно. И за да станат по-ясни нещата, ще се опитам да дам няколко примери, с които се сблъскахме ние в практиката, защото в момента не е необходимо да анализираме всяко от основанията по-отделно, а по-скоро да наблегнем на това какво реално се получава на практика. Да вземем, например, първото основание за прекратяване на трудовите договори – закриване на предприятието. Когато говорим за закриване на предприятието,
Става въпрос за преустановяване изцяло на дейността на предприятието. Например, имаме един завод за шивашки дрехи, който изцяло е бил с преустановена дейност по време на извънредното положение. Работодателя решава, че ще ликвидира дружеството или пък, например, ако става въпрос за държавно учреждение, същото преустановява дейността си, например, закрити държавни училища и така нататък. Тоест, самия субект работодателя престава да съществува и съответно няма необходимост от работници и служители. Къде обаче, така да използвам този термин, се изхитриха работодателите? Много работодатели се възползваха от тази ситуация. Например, много търговски дружества решиха да преустановят дейността си, като бъдат ликвидирани тези дружества, но в същото време създават нови дружества, да кажем, с същия управител, с същия предмет на дейност, с същата клиентела, с същия офис, адрес на управление и така нататък. Това означава, че на практика тези работодатели се разделят единствено с задълженията, които имат да дават на служителите си, но не и с всичко останало, което имат като фирма и дейност. Ето, например, една служителка се свърза с нас, работодателя търговско дружество, взето решение на едноличния собственик за ликвидиране на дружеството и съответно прекратяване на дейността му, уволнение на всички служители. Няколко седмици по-рано, по-късно обаче, се оказва, че същия този едноличен собственик учредява ново дружество, използвайки същия офис, същия предмет на дейност, същите клиенти. Просто, разбирате ли, сменя се самото дружество. С този въпрос се е занимал дори Върховния касационен съд, който установил, че в случая се бъркат понятията закриване на предприятието и реорганизиране дейността на предприятието. Защото има така една разпоредба в член 123 от Кодекса на труда, която казва, че в случая не става въпрос за закриване на предприятието, а за промяна на работодателя. И когато се променя работодателя чрез реорганизиране на стария работодател, чрез вливане, сливане, отделяне, разделяне, учредяване на ново дружество, преминаване на дейността в друго предприятие. Разбирате ли, просто се сменя по някакъв начин формата на дейност, но не се преустановява тази дейност, тогава това си чисто заобикаляне на закона и има съответно незаконно уволнение. Какво да правят служителите в една такава ситуация, ако фирма има на практика нова, дейността си продължава, но без въпросния служител? Какво да направи той в такава ситуация и от кого е защитен? Така, работника и служителя в тази ситуация може да бъде защитен, разбира се, като се обърне към съда за разглеждане на спор относно законността на уволнението. Идеята ми е следната. Независимо на какво основание се уволнява, когато работника и служителя получи заповедта за уволнение, ако той счита, че уволнението не е законно, че това основание, което е посочено, не съществува, че предприятието не е закрито, че обема на работа не е намалял, че не е преустановен дейността и така нататък, тогава се подава съответно искова молба в съда, като съда е този, който трябва да разреши спора. И в този случай работникът служителя има право да поиска от съда да бъде възстановен на работа, както и обезщетение за времето, през което останал без работа поради уволнението. Така че съдът е този, който може да разгледа такъв спор. И всъщност, кои са другите чести практики на работодателите, с които злоупотребяват към момента? Други чести практики на работодателите, които доведоха до много грешки, са, например, освен бъркането на основанията и неизвършването на подбор. Може би това понятие звучи доста непознато или неразбираемо, както за служителите, така и за работодателя, но когато в закона е предвидено, че когато се уволнява на определени основания, а именно закриване на част от предприятието, съкращаване в щата и намаляване обема на работа, работодателя има право на подбор. Грешката, която се допуска тук, е, че закона казва има право, но съдебната практика казва има задължение. Тоест, работодателя не трябва да си мисли, че е освободен от задължението да извърши подбор, а самото извършване на подбор означава да се определи кои от работниците и служителите, които изпълняват сходна дейност, трудова функция, имат по-добра квалификация и работят по-добре. Какво бъркат тук работодателите? Никой работодател почти не документира извършването на подбор.
А подбор може да се извърши по много начини. Например, може да се назначи специална комисия за това. Може да се въведат допълнителни критерии. Може, например, да се въведе точкова система. За да се документира всичко това и при евентуално съдебно производство, работодателя да има възможност да докаже, че е извършил подбор. Сега, тук може би някои неща са по-неясни, но да кажем следната ситуация. Имаме преводаческа агенция. В тази преводаческа агенция има преводачи от английски език, френски език и испански език. В същото време поради извънредното положение е намаляла работата в тази преводаческа агенция и работодателя следва да съкрати някоя от длъжностите, като в случая съкращава, да кажем, някои от преводачите от испански език, защото значително са намалели поръчките за преводи от испански. В тази връзка работодателя, тъй като ще уволни на основание намаляване обема от работа или може би съкращаване в щата, ще трябва да събере всички преводачи от испански език и да определи кой от тях има по-добра квалификация, кой от тях работи по-добре. И съответно да уволни този, който е събрал най-малко точки и така е последен в така извършения подбор. Например, могат да се определят критерии, като кой работи по-добре в екип, кой има по-високо образование, кой има допълнителни спецификации. Разбирате ли, просто да се подбере, а не просто работодателя да каже, аз считам, че лицето Хикс трябва да остане на работа, пък лицето А и Б трябва да бъдат уволнени, защото ми е намалял обема на работа. Това не е разликата в случая е, че чрез някакъв вид комисия, която може да е в самото предприятие, на практика се избягва едноличното решение, което е, как да кажа, доста по симпатии, да речем, може да се случват нещата в случая. Да, като следва да се има предвид, че ако се стигне на съд, работодателя не може да си измие ръцете с това, че някой друг е взел решението, че служителите А и Б работят по-зле от служителя Хикс. Тоест работодателя е този, който носи отговорността, само че работодателя трябва да въведе такива процедури в своята дейност, които да са ясни, разбираеми, за да може да е ясно по какъв начин се извършва този подбор. Затова казах, че може да има и вътрешни комисии, може да има и външни комисии, така нататък. Може и да няма нищо. Работодателя не е задължен да документира това, което извършва като процедура, но сами си може да си отговорите на въпроса до каква степен той пък по този начин, без да извършва никакво документиране на тази дейност, как той ще докаже в съда, че е извършил законосъобразен подбор. Как ще установи, че е преценил, че служителите А и Б нямат толкова висока квалификация като служителя Хикс. Да, определено са интересни ситуации. Добре, в новата ситуация много работодатели прибегнаха до съкратено работно време. Оттам пък намаляване на заплатите и в последствие вече съкращаване на много от служителите. Какви подводни камъни се крият при едни такива ситуации? Сега, това е... Благодаря ви за въпроса, защото получаваме доста такива въпроси напоследък. Факт е, че закона за мерките и действия по време на извънредно положение даде така нареченото извънредно правомощие на работодателя да намалява едностранно работното време на работниците и служителите. От тук се стигна и до едностранно намаляване на работната заплата, чието дали е законосъобразно това или не е друг въпрос, но какво забелязахме, че се използва от работодателите по време на извънредното положение? Работодателят първо намаля работното време, след което намаля работната заплата, след което, да кажем, това се случва през месец март 2020 година и на 2 април работодателя уволнява едностранно работника. Тогава работника има право на обезщетение по член 222 от Кодекса на труда за поради прекратяването на дейност и това обезщетение се дължи от работодателя и е в размер на брутното трудово възнаграждение за един месец. Обаче, по-нататък, ако четем закона в член 228, виждаме, че начинът, по който се изчислява това обезщетение е определя се размера на брутното трудово възнаграждение за предходния месец. Тоест, ако през месец март работодателя е намалил възнаграждението на работника и служителя и
уволни същия този служител през месец април, служителят има право на обезщетение, обаче в размера на намаленото му трудово възнаграждение от предходния месец. Което за пореден път ощетява, разбира се, служителите. Същото важи и за обезщетението за незаконно уволнение, което би било присъдено за срок най-дълъг от 6 месеца и в случай на успешно съдебно производство. Тогава обезщетението отново се определя по този начин. И това е едно съвсем тенденциозно, целенасочено поведение от страна на работодателите, като причината за това е, че Законът за мерките и действията предоставя тази възможност на работодателя. Обаче, работодателите трябва да вземат съответните мерки и да знаят, че от тук нататък нямат право едностранно да намаляват работното време на работниците и служителите, защото преди да бъде въведена тази промяна в Кодекса на труда, единствената възможност на работодателя да пристъпи към намаляване на работното време беше само ако има намален обем на работа и само до 3 месеца в една календарна година. Разбирате ли? Тоест, всеки работодател, който се е възползвал от правомощието си да намали работното време по време на извънредното положение, следва да има предвид, че с отпадане на извънредното положение работниците трябва да се върнат на пълно работно време. От тук нататък това не може да продължи. Освен за 3 месеца до една календарна година и при намален обем от работа. Един от най-често срещаните въпроси, които хората задават. Бяхме си вкъщи по време на извънредното положение, да речем, вика ни работодателя и ни връчва заповед за уволнение. Какво да правим? Да разпишем ли? Да се консултираме с адвокат ли? Какво да правим в такава ситуация? Да, това е основният въпрос, който ми бива задаван. Както и въпроса, имам ли право на обезщетение? И следващия въпрос е, законно ли ми е уволнението и да си подпиша ли заповедта? Ами дали ще си подпишат заповедта или не, заповедта може да бъде връчена и по друг начин. Може да бъде връчена и с обратна разписка по почтата, може да бъде връчена и чрез курьер и така нататък. Така че по-добре запознайте се за заповедта. Това, че нали, няма да получите лично, не означава, че няма да получите на законно основание. Така, на второ място въпросът е законно ли ми е уволнението. В този случай работникът трябва на първо място да види основанието, на което е уволнен. Както казах, това са основания, които изключително често се бъркат от работодателя. На следващото място работникът трябва да си зададе въпроса: ами аз бях ли подобран в кавички от работодателя? Т.е. той прецени ли дали аз работя по-добре от другите работници и служители или не и как да установи това нещо? На следващото място, ако работникът и служителят попада в групите от предварителната закрила, изиска ли се предварително разрешение от инспекция по труда? Факт е, че много малко работници и служители, според мен, могат да си отговорят еднозначно на този въпрос, без да се консултират с адвокат, като вероятността за грешки в заповедите за уволнение, според мен, е много голяма, защото тези документи, забелязвам, че много често се изготвят не от юристи, а да кажем от счетоводството на определена фирма или пък да кажем от някакви други лица на ръководни позиции. Така че вероятността за грешки е много голяма. Споменахте инспекцията по труда. Знаем всички, че едни от най-уязвимите групи са майките на деца до 3 годишна възраст, както и работниците, които имат телковреждания. Каква е ситуацията при тях? Защитени ли са по някакъв начин повече от закона? Да, тези лица са защитени в доста по-голяма степен от закона, защото в член 333 от Кодекса на труда е посочено, че в определени ситуации работодателя трябва да изиска предварително разрешение от инспекция по труда да уволни определени служители. Кога трябва да изиска това разрешение? Когато уволнява поради закриване на част от предприятието, съкращаване на щат и намаляване обем на работа. За кои работници и служители трябва да поиска разрешение? Може би това ще бъде много важно. Работничка и служителка, която е майка на дете до 3 годишна възраст, трудоустроен работник или служител или работник или служител, боледуващ от болести, които са описани в една специална наредба, или работник служител, който започва ползване на разрешен отпуск. Или, конкретно за да отговоря на въпроса ви, ако се уволнява работничка и служителка, която е майка на дете до 3 годишна възраст или работник, за когото има становище от ТЕЛК,
то задължително работодателят трябва да изиска разрешение от инспекция по труда. И това разрешение от инспекция по труда е задължителен документ, с който трябва да разполага работодателя, връчвайки заповедта за уволнение. Законът е категоричен, че ако работникът и служителят, който уволнен, попада в някой от изрично изброените член 333 групи от работници и служители, уволнението е незаконно, като съдът не се интересува и не изследва основанието за уволнение. Тоест, това е абсолютно категорична задължителна предпоставка за уволнение в този случай. А ако трябва да обобщим, в случая можем да разделим и работодателите на две групи, тези, които по случайна грешка заради счетоводители, да речем, подхождат с сгрешена документация към служителите си, и така, такива, които умишлено го правят това нещо. Така ли е? Умишлено, да, умишлено. Те със сигурност не бъркат основанията за прекратяване на договорите умишлено. По-скоро умишлено мога да квалифицирам действията на работодателя във връзка с намаляване на работната заплата поради намаленото работно време. Последно, какво бихте посъветвали? Последно, какво бихте посъветвали, разбира се, всички служители, които се чувстват в безизходица? Аз най-напред бих искала да посъветвам работодателите, когато прибягват до уволнения и изобщо до реорганизиране на дейността от трудово-правна гледна точка, да бъдат изключително коректни и да внимават, защото много работодатели не го правят нарочно. И много работодатели нямат вина за това, което се случва, а просто неглижират ситуацията поради необходимостта от бързи действия. Колкото до служителите, това, което бих ги посъветвала, е да търсят правата си, защото сроковете за предявяване на искове не са особено така дълги, а само 3 години. Да защитят правата си, има значителни облекчения и в съдебните производства във връзка с трудовите спорове, и просто да не се примиряват с така създалата се ситуация. Това ми е съвета и... Да се надяваме, че съдилищата няма да бъдат затрупани именно от такива спорове. Напротив, аз съм убедена, че съдилищата ще бъдат затрупани именно с такива казуси, защото просто статистиките са повече от ясни. Всеки ден в Агенция по заетостта има все по-големи опашки от хора чакащи, броят на безработните значително нарасна, и това е съвсем нормално. Това е нещо, което се случва не само в България, а и в целия свят в момента, и това, което трябва да се направи, е да се спазва буквата на закона, да не се използват облекченията и извънредните ситуации за обикаляне на закона. Благодаря ви за тези ценни съвети, които дадохте и към работодатели, и към служители. Да. Това, уважаеми зрители, беше предаването Гледна точка за тази вечер. Всичко хубаво от нашия екип.